Да пусне. Да. Да, благодаря, Татьяна. Здравейте на всички, добро утро. Казвам се Майя Данова, управител на Никанор. Днес този вебинар е организиран по проекта Guide Me Green, който работим вече втора година. В момента Светла ще ви кажа повече и за проекта, и за дейностите, но сме на етап, в който успяхме да завършим обучителния курс, свързан с устойчиво пътуване. Всичко е в сферата на туризма. Курсът е качен, вече е онлайн. В момента сме в етап на пилотиране. Идеята на вебинарите, които ще се проведат във всяка една страна партньор по проекта, ще е всъщност да повиши знанията на хората в сферата на устойчивото пътуване и да може тези вебинари записани и да бъдат качени на уебсайта на проекта, за да достигнат до повече хора. Светла Тагарева, може повечето от вас я познават. Само момент, че има още хора в Waiting Room. Тя сега ще каже няколко думи за нея, предполагам, и тя е нашия страхотен водещ на днешния вебинар. Светле, ти си. Много благодаря. Здравейте на всички. Съвсем накратко за онези от вас, които не се познаваме или не сме имали удоволствието да се засечем по някакви туристически пътеки. Аз се казвам Светла Тагарева, имам докторска степен по икономика и туризъм и имам удоволствието да съм част от екипа на Никанор, който се занимава с настоящия проект. Самият проект е изключително интересен и по принцип по-голяма част от различните видове туристически проекти, те са много таргетирани, някои от тях са само за професионалисти, други за туристи, докато този проект, едно от особеностите му е, че той всъщност е изключително полезен за широка група от хора. Проектът е интересен не само за професионалистите в туризма, които могат да намерят изключителни практики и добри примери, но този проект за мен лично е най-вече полезен за всеки един, който предприема пътуване, всеки един в качеството си на турист, който иска да опознава света, да трупа спомени, различни изживявания и да се потапя в по-автентична атмосфера. Темата на днешния ни вебинар е съвсем глобална, защото тя обхваща основите на устойчивото пътуване и примери и практики за различни зелени обекти и дестинации. В голяма част от съзнанието на хората зеленото пътуване е нещо като нова модерна тенденция, но все още, особено за пазар България, това не е много позната територия. Горе-долу всички си мислим, че познаваме основните практики за зелен туризъм и всички си мислим, че знаем всъщност какво е устойчив туризъм, как да пътуваме зелено, кои са екодестинациите, но самото понятие зелен туризъм и устойчиво пътуване, то е доста всеобхватно, много различно. И в рамките на днешната презентация ще се опитам съвсем накратко, то наистина ще бъде накратко, да ви запозная с основните приоритети и хубави практики, които могат да се видят в това направление. Като цяло, целият проект Guide Me Green, той е съфинансиран от Европейския съюз. В него има консорциум от 7 партньора, които са от различни страни, с различен бекграунд, изключителни професионалисти сам по себе, всеки сам по себе си в областта на туризма, образованието и обучението за възрастни. Като идеята изначално на проекта е да помогнем на всеки един да пътува и да възприема по-екологични, по-устойчиви, по-смислени практики за всяко едно свое пътуване, независимо дали става въпрос за един уикенд или за околосветско пътешествие. Като цяло, всичко покрай COVID-а преобърна доста представите на хората. Всички знаем за кризата, в която беше изпаднал сектора. Нещата се промениха коренно и всъщност се наложи едно много по-модерно мислене от страна на пътуващите за това, че туриста не е само човек, който трябва да отиде да види нещо и да си направи селфи на дадена дестинация, която след това да посне, а всъщност
че туристът преди всичко трябва да бъде пътешественик, който трупа спомени. И тези спомени не са свързани само с снимки, а са свързани с истински изживявания. И общо взето, целта на Guide Me Green е да направи връзка между нуждите на туристите, нуждите от едно пълноценно изживяване, нуждите на местните общности да запазят културата си, да я представят и на всичкото, на финала на права, ако може и самите туристи да усетят колко по-различно може да бъде едно изживяване, когато се съобразяваме с местните общности, техните културни различия, тяхната идентичност. Освен това, един от основните таргети, към които е отправен този проект като вид потребители, това са и потребителите, които нямат значителни бюджети, които могат да бъдат отделени за пътувания, защото идеята е, че всеки може да пътува, независимо от бюджета, с който разполага и независимо от това дали едно пътуване е направено с 100 единици или с 10 000 единици, това не му пречи да бъде устойчиво, зелено, да няма ограничения пред възможностите нито за настаняване, нито за изхранване и всички да се възползват пълноценно от всичко това, което представлява туризма. Има и една много важна гледна точка в самия проект, която е свързана с образователната точка, защото повечето пътуващи нямат информация за това какво ги очаква в дестинацията или как сами да направят своето пътуване по-зелено. И за това, за целите на днешната презентация, все пак, аз съм убедена, че всички вие знаете основните неща, но съвсем умишлено искам да разясня какво като термини бихме използвали в настоящия момент, защото терминологията, която използваме, тя е наистина по-глобална, защото за целите на проекта смятаме, че турист е всяко едно лице, което се движи на място, различно от постоянното му местоживеене, но за повече от 24 часа и когато ползва някаква нощувка, независимо дали е в къща за гости или хотел. Когато визираме термина местни общности, имаме идеята за група от индивиди, които са обединени от някакъв общ признак, някакви общи белези. В повечето наши представи, когато говорим примерно за латино общност, общо взето ние си представяме хора, които имат един общ език, една обща култура, те имат своята си собствена идентичност и всяка една такава група, всяка една местна общност, тя сама по себе си е различна и всъщност интереса на местните общности трябва да бъде запазен и трябва да се гледа, когато се говори за устойчив туризъм, винаги трябва да се гледа и как туризма се отразява на местното население. На тема дестинация, в разговорния език е това едно доста широко понятие, защото дестинацията обхваща не само географско място, това може да бъде и едно конкретно преживяване или конкретни ценности, които ни носи то. Много често сме чували да се говори за дестинация България, за дестинация Мексико, за дестинация Коста Рика, но също така помежду си, когато обсъждаме някакви пътувания, често коментираме, че се оглеждаме за някаква спа или бална дестинация или място, на което да се посветим на културни забележителности, на исторически туризъм, дори на религиозен туризъм. И всяко това нещо като изживяване или като място, ние го конкретизираме като дестинация. Дестинацията може да е град, село, конкретна точка, континент, дестинация Африка, разбира се, може да се използва. А пък, когато говорим за туристическите обекти, ако гледаме чисто българското законодателство, в българското законодателство туристическия обект се делят на две неща. Местата за настаняване и средствата за подслон. Въпреки, че това е само в нашето законодателство, в доста европейски страни, като обекти се разбират не само местата, в които ние отсядаме, независимо дали говорим за хижа или за малък семейен хотел, но туристически обект може да бъде всяко едно малко местно заведение. А, бар, може да е закусвалня, може да е ресторант, може да е всякаква вариация на място за изхранване. Обект е всяка една туристическа атракция, защото Айфеловата кула, тя сама по себе си е и атракция, и туристически обект, който може да бъде посетен.
И за целите на днешната презентация съм разграничила точно тези неща, за да може да, за да е по-ясно, когато използваме термините, какво обхващаме. М, Общо взето пътуването ни като цяло винаги има трайно въздействие върху нас. И това, което ние от туристическия бранш разбираме, е, че дълготрайното въздействие, което туризма генерира, е много по-важно, не само заради нашите спомени, но и заради влиянието, което ние имаме върху околната среда и върху хората, които срещаме по време на това пътуване. Широко разпространен е моделът в Европа особено и е много наболял проблема с така наречения масов туризъм. А, Пример за масов туризъм имаме и в най-известните туристически дестинации. Примерно вземете една Венеция, или един Рим, или един Париж. Всички тези туристически дестинации, които се водят масови, защото са изключително разпознаваеми, те страдат от един и същ проблем. Тяхното местно население всъщност страда от това, че въздуха става все по-замърсен заради милионите туристи, които се изсипват по време, през тези целогодишни дестинации. Т.е. там туризмът цялата година генерира изключително много замърсяване, изключително много шум, изключително завишен трафик. Друг такъв типичен пример е Венеция. Венеция, предполагам, голяма част от вас са чували, че тя има проблем и Венеция малко и бавно започва да потъва. Все по-често се случват изменения на място, наводнения. Често площада Сан Марко може да го видите залят във вода. а, ма- Хората, които стандартно, тенденциозно местните жители във Венеция, те вече не искат да живеят там, а се местят на други места. Тоест, това обезлюдява самия град и това, че ние го приемаме за голяма атракция от гледната ни точка на туристи, това е едно наказание за местните хора, които го намират за твърде пренаселен, твърде шумен, твърде мръсен, твърде туристически. Това естествено няма как да не се отрази и върху икономиката, върху начина по който се издържат местните хора. И всъщност в един момент се оказва, че в масовите дестинации, такива каквито ги познаваме, местното население е изключително засегнато от купищата туристи, които идват постоянно. Ето защо устойчивото пътуване в момента, особено след COVID, става една много наболяла тема, особено след възстановяването на пандемията. Всевъзможно се търсят начини за борба с изменението на климата и за смягчаване на последиците от това изменение по света. И всъщност зеленото ни пътуване е всъщност нашия принос за това как да помогнем за спасяването на планетата, без това да ни струва нищо повече от чисто финансова гледна точка. И с малко повече усилия можем да бъдем полезни не само за природата, но всъщност ние можем да бъдем безкрайно полезни и за себе си и за собствените ни изживявания. А, Общо взето, в началото искам да ви кажа какво всъщност разбираме под устойчиво пътуване. Съвсем накратко, под устойчивост ние разбираме да се увеличат ползите и да се намали отрицателното въздействие, което има туризма върху дадена дестинация. Всичко е свързано с личната отговорност, която всеки един носи. И когато искаме да пътуваме, да изследваме света и да взимаме някакви решения, то да увеличаваме положителното ни въздействие върху хората и местата, които продължават, посещаваме и съответно да намалим до минимум отрицателното ни въздействие. Напоследък, предполагам, пак доста от вас са видяли, че има безкрайно много щети, които се нанасят от туристите. Някои от тези щети са неволни, непреднамерени, други са умишлени. Има проблем с кораловите рифове, национални паркове, исторически забележителности. И в нета се въртеше една поговорка, че туристите трябва да взимат предимно и само спомените си, но да не оставят свой отпечатък върху място, което посещават, за да могат след време и техните внуци да се наслаждават на това, което те са видели. А, Навика повечето хора да си взимат някакви мидички,
да чупат някакви неща от кораловите рифове за спомен. Това е в разрез с всякакви устой на устойчивото пътуване. Това, което повечето от нас правят по време на пътуването, е да се зарием с хиляди найлонови турбички и да се опитаме да минем през всеки един магазин, за да напазаруваме сувенири. Също не е добър пример за положителното ни влияние върху околната среда. Идеята е да пътуваме и да допринасяме, не само да взимаме, но и да допринасяме за нещо, докато си доставяме това удоволствие. Туризма има две основни влияния в живота на хората. Едното това е икономическото му въздействие и другото това му е социалното въздействие. Когато говорим за икономическо въздействие, общо взето идеята е, че когато пътуваме да подкрепим местните хотелиери и ресторанти. Когато купуваме, примерно, сувенири, да не купуваме сувенири, които са в Испания, но пък са произведени в Китай, а примерно да си купим сувенир от местен занаятчия или нещо от местен художник, нещо, което е направено от хората, които живеят там и от това си изкарват хляба. Тоест, икономическото въздействие е свързано с парите, които остават на мястото, на което ние посещаваме. И по логиката, че някои от вас, ако искат да пазаруват в малките магазинчета в квартала, в който живеят, с цел да стимулират малките български производители, това поведение съвсем спокойно можем да го пренесем и в чужбина и да стимулираме всеки местен производител, независимо от неговия происход, националност, общност, към която принадлежи или дестинация, в която се намира. Защото колкото повече пари могат да бъдат върнати директно в местните производители, в местните представители на икономиката, толкова по-добре и за цялата общност. От друга страна, не трябва да се подценява и социалното въздействие, защото социалното въздействие се отнася до начин, по който туризма засяга хората, които живеят в дадена дестинация. Туризмът може да ги насърчи да се чувстват горди или напротив може жестоко да ги уязви, да ги накара да се срамуват от техните нрави или да ги накара да се срамуват от това, че са различни или да се срамуват пък, представете си, от своето историческо наследство. Идеята е да се пътува, обаче да се уважават местните традиции, местните обичаи, когато посещаваме място, което е фундаментално по-различно от това, което сме свикнали в нашия стереотип на поведение, да го приемаме, да сме отворени към различното и да накараме местните хора да се чувстват добре и да могат да се чувстват спокойни, да споделят с нас наистина типично техните си автентични неща, а не да се чувстват зле от това, че са по-различни или че нещата, които правят на нас са ни непонятни. Да се пътува устойчиво може да се направи в наистина 10 лесни стъпки. Те могат да бъдат, разбира се, много повече, но в конкретния случай аз съм се спряла на 10 стъпки, като най-важният така и значителен проблем напоследък става въпрос за въглеродния отпечатък. Въглеродния отпечатък е нещо, за което със сигурност във всички медии това се говори, но това реално е количеството въглероден диоксид, който се изпуска в атмосферата. И колкото по-надалечно място пътуваме, разбира се, толкова по-висока коефициентът на този водороден отпечатък. Разбира се, това въобще не означава, че за да сме устойчиви не трябва да пътуваме надалеч. Напротив, никой не ни ограничава в това да пътуваме надалеч, но когато имаме възможност да си спестяваме самолетите, авиопревозвачите, защото авиопревозвачите са едни от най-големите замърсители и там, където можем да изпуснем самолета, а пък да вземем друго транспортно средство, сигурно това би било по-добре. Като устойчиви видове транспорт, естествено, на първо място се залага ходенето пеш, обаче не трябва да се подценява нито колоезденето, нито влаковете, нито новите видове електрически автомобили, дори хибридите. Използването на влак, принципно, според доста статистики, доказва, че ако пътуваме с влак,
може да намалим около 80% от вредните емисии. А пък ако изберем влак вместо полет, може да намалим вредните емисии с до 84%. Напукна разсъжденията за това, че за всяка точка, до която пътуваме, най-удобното като удобство е да хванем самолет. На практика това не се оказва точно така, защото в много европейски градове, като примерно или държави, хайде, че го обобщим като държави, примерно Франция и Германия, те имат изключително добра развита влакова мрежа. И всъщност, ако вие от България искате да пътувате устойчиво и трябва да стигнете, например, до Кьон, имате няколко опции. Може да стигнете до Кьон с прекачване през Франкфурт и от Франкфурт да вземете вътрешен полет до Кьон, но разбира се, може да стигнете и от Франкфурт до Кьон с влак. И всъщност, вие така, първо спомагате за опазване на околната среда, второ, по никакъв начин не можете да бъдете ощетени, защото понякога, особено след COVID, с закъснението на всички полети и на доста отменени такива, всъщност пътуването с влак е по-сигурно, по-екосъобразно, по-лесно, по-достъпно чисто финансово и всъщност пътувайки в европейска страна с влак, вие си осигурявате едно безопасно, спокойно, екологично и устойчиво пътуване на по-ниска цена. Тоест, винаги когато трябва да се избира превозно средство, ако имате опция да не използвате самолет, би било добре да се възползвате от нея. Тук естествено не трябва да подценяваме и факта, че напоследък стават известни така наречените споделени пътувания. При тях, примерно, няколко човека се обединяват в една кола вместо в две, за да могат по този начин също да намалят вредните емисии, защото логично е, че една кола замърсява по-малко, отколкото две. И ако всички отивате заедно на почивка, да, можем да изберем една кола, ако това е неизбежно и не можем да ползваме влакове. За съжаление, ако трябва да се върнем в родната ни действителност, в България е много трудно да направим такъв избор, когато става въпрос за бързо пътуване междуградско, защото влаковете ни са изключително бавни, за разлика от европейските, но при равни други условия един европеец би избрал за себе си да вземе примерно ТЖВ-то във Франция и да стигне до възможно най-бързо до съседната му област, вместо да си търси вътрешен полет. От друга страна, има доста компании, най-вероятно компании, в които някои от вас работят, които имат вече изградена политика за устойчиво поведение при избора на транспортно средство с цел намаляване на тези вредни емисии. Част от авиокомпаниите, когато се резервира билет, дават опция да се дарят средства за намаляване на вредните емисии. Самите авиокомпании имат практика да залесяват гори, да посаждат нови дървета. Това, разбира се, е хубава инициатива, но със сигурност не е достатъчна и се има нужда от хората, които също да мислят за въглеродния си отпечатък. Има частни компании, които при служебни пътувания на техните служители дават бонус за служители, които избират начин на транспорт, който е по-устойчив. Съответно има компании, които насърчават ходенето на работа с електромобили или с колело, като за целта се осигуряват респективно местата за паркиране и безопасно съхранение на колела или станции за зареждане на електромобилите на работното място. Стимулират се такива служители с карти и бонуси, които са свързани с по-ниски цена за използване на влакове. И общо взето по отношение на въглеродните емисии, като един наболял проблем, все повече частни компании започват да го приемат като мисия и да помагат на своите служители да разберат важността от това устойчиво пътуване и да им го налагат като една вътрешна политика, с която трябва да се съобразяват. От друга страна, когато избираме мястото си за настаняване, можем да изберем хотел, който работи по екологичен начин и това със сигурност помага и на местното население. Голяма част от хотелите, които избирате, поставят сертификати в официалните си сайтове в определена секция, за да може всеки един, който ще използва конкретното настаняване, да види с какъв сертификат разполага този хотел, дали този сертификат гарантира качество. Доста вече от хотелите залагат на популярни сертификати, които са световно признати, като Green Globe, Green Key или Green Tourism Access и още редица.
за да могат в момента, в който потребителите кликнат върху сайта на хотела, бързо да стане ясно, че това е хотел, който има устойчиви практики при приемането си на гости и допринася за устойчивото развитие. А, съответно, практиката, която вече почти всички хотели залагат за това да не се ползват, т.е. да се ползват повторно кърпите и да се пропуска ежедневното почистване, това като цяло не се приема точно за зелена практика. Да, спомага за намаляване на всички вредни емисии и така нататък, но като цяло не е най-зелената практика на света, така че когато посещавате хотел, в който намирате бележка, моля, използвайте кърпите си повторно, само по себе си това не прави този хотел зелен. А до пък, разбира се, вече е въпрос на лично усещане, дали ние искаме да помогнем, за да се намаляват вредните емисии или не. Освен друго, когато пътуваме, ние често избираме да отидем в ресторанти, където да се храним, ако не използваме някаква альтернатива на настаняване. Като отварям голяма скоба, като альтернатива на настаняване, световно вече популярното Airbnb, което до някаква степен там мненията са разделени на 50 на 50, колкото положителни и толкова отрицателни, но ако можем да дадем положителна оценка на Airbnb, е, че това е вид настаняване, който със сигурност помага на местните жители и подкрепя местните общности, защото избирайки такъв тип апартамент, ние със сигурност оставяме парите си при местен жител, чрез който ние подпомагаме местната икономика и местните общности. Особено ако попаднем в апартамент или друго място за настаняване, в което атмосферата е атмосфера на човек, който наистина живее и не е просто апартамент, който се дава по наем, а апартамент, в който се живее и понякога се дава и за туристи, защото там наистина се усеща автентичната атмосфера. В кухненските шкафове може да намерите специфичните за мястото подправки, специфично кафе, специфичен чай и общо заето, избирайки хотел или Airbnb, трябва да проучим всъщност можем ли да изберем такъв, който да е по-устойчив. По същия начин се отнасяме и към ресторантите, които посещаваме. Не е нужно всеки път да се ходи в топ известните ресторантьорски вериги, които не ги прави лоши, но със сигурност, ако искаме да пътуваме устойчиво, е по-добре да изберем местен, автентичен ресторант, който се държи от а, малка семейна компания и повечето от тези малки пък семейни компании работят с продукти, които ги доставят от собствените си градини. Тоест, избирайки такова нещо, ние дори си осигуряваме по-високо качество на храната, която получаваме, защото тя пристига директно от фермата или от градината до нашата маса и тогава вкусът на това, което ни се поднася, е много по-автентичен и на всичкото отгоре отново по някакъв начин ние помагаме на местната общност. Също касае и фермерските пазари, т.е. ако сме наели апартамент, извинете, ако сме наели апартамент, винаги можем да отскочим до местния съботно или неделен пазар или стандартния си пазар, от който да си купим продукти и да си изготвим нещо вкусно на място. Най-малкото се срещаме с различни хора по време на тези пазари, обменяме информация, виждаме какво пазаруват местните, потапяме се в атмосферата. Много по на друго място това е за опаковането на багажа ни. Общо взето, в повечето случаи, когато си подготвяме багажа за пътуване, не мислим много как да си опаковаме багажа устойчиво, но пък всъщност ако можем да си спестим тежките куфари и можем да пътуваме с 10 кг багаж вместо с 20, ето това също ни облегчава, защото по-малкият багаж изисква по-малко енергия и съответно дори да пътуваме с самолет и с влак, той е по-малко натоварен и съответно вредните емисии също са по-малки. Всичко изглежда изключително логично и най-вероятно всеки един от нас, когато се замисли, знае, че това е така. Просто всички знаем, че да използваме турбички за многократна употреба е по-добре, отколкото да използваме найлонови турбички, но ако тези турбички за многократна употреба си ги слагаме в багажа, това всъщност доста би ни облегчило или да използваме термоси или стъклени
чаши, в които да си пренасяме водата, а не нон-стоп да зариваме всичко след себе си в пластмаса по време на пътуването си. Това се има предвид под това да си опаковаме багажа устойчиво. Най-малкото може да си вземат сламки за многократна употреба, може да си вземем и чанти, които да пътуваме, големи чанти, пак те са за многократна употреба. Тези чанти, някои от тях малките, може да се ползват, когато се пазарува от местните пазари. Тоест, всеки един малък детайл започва да става важен. Дори купуването на шампуани и балсами и друг тип неща могат да бъдем по-устойчиви, като просто си купим контейнери, които са за многократна употреба и в тях да се пресипат конкретните козметични продукти, които да се носят на пътуване, а не постоянно да се мъкнат или да се купуват и изхвърлят след това пластмаси. А, Другото, което повечето хора вече правят, но те го правят от гледна точка на удобство, не толкова колкото за еко-въздействието си, това са хартията, която използваме, за да си разпечатаме всякакви неща по време на пътуването. Много от нас обичаме да си разпечатвам, аз самата до преди време много обичах да си разпечатвам самолетния билет, борната карта, ваучера, маршрута, по който ще мина, важни телефони на местни доставчици, пък информация за местата, на които ще посещавам и в крайна сметка се тръгва от място А до място Б с сигурно 30 или 40 листа хартия, на които цялата информация ми е под ръка. Но това всъщност е една изключително грешна практика, защото вече повечето авиокомпании, да не кажем 99% от компаниите, изискват тези неща да бъдат електронни, дигитални, т.е. цялата тази информация ние спокойно може да си я свалим на телефона. Не е нужно да убиваме постоянно дърветата, за да можем да принтираме всичко, което ни е нужно и това, което не ни е нужно. А, в тази връзка стигаме и до другата точка, да се грижим за отпадъците и боклука след себе си. Със сигурност това е един голям проблем, особено в големите градове, там където има маса туризъм. В един момент, колкото повече туристи посещават едно място, толкова повече буклук се генерира и всъщност местните общини и властите не могат да смогнат да извозват буквално буклука, който остава след едни огромни групи. А, То общо взето наистина е много потресаващо, когато видите една група от 20 или 30 туриста, които се движат заедно и ако тези хора ги оставите за един час на едно определено място, със сигурност след тях ще видите огромни количества буклук от всякакви а, чашки, шишенца, водички, пластмаси, хартии и всичко това нещо е много грозно, когато стои разпиляно. И всъщност идеята е, че първо да не оставяме буклук след себе си. Това е въпрос на самосъзнание. И след това да се опитваме да оставяме колкото може по-малко буклук, защото хората, които трябва да се грижат след нас за това, те просто не смогват. Със сигурност другата точка да не се вреди на флората и на фауната, това също става един много наболял проблем, защото доста хора, когато пътуват в стремежа си да видят някакъв определен вид растение или определено животно, или много искат да се потопят в това, да бъдат в някакъв парк. Всъщност, волно или неволно, те могат да нарушат много неща в природата, което всъщност е изключително в разрез с устойчивото пътуване. По този начин се говори и за целостта на забележителностите. Няма сега да коментираме всички случаи, които напоследък четахме в интернет за хора, които съвсем умишлено нарушават културни забележителности, независимо дали драскат върху тях, дали използват спрейове, дали използват тебешири и така нататък. Това нещо, освен че е нарушаване на закона, подлежи на наказание и всъщност все повече и повече мерките срещу умишлено или неумишлено нарушаване на целостта на забележителностите ще се затягат. И на последно място, но не по важност, това са приложенията за устойчиво пътуване. В сайта на Guide Me Green, който ще видите в края на презентацията, сме оставили линк към самия проект. Там със сигурност
ако ви е интересна тематиката, ще може да откриете изключително полезни неща и конкретни примери за приложения, които са онлайн апликации, които можете да изтеглите във всяко едно устройство, което ползва Android, или пък за други телефони, които не ползват Android, също има специални приложения, като тези приложения всъщност ни дават опцията да ни помагат при избора или на място за настаняване, или за място на обяд. Приложенията са изключително различни, много адаптирани за широк кръг потребители. И в менюалите, които сме публикували в Guide Me Green, може да се запознаете с конкретни приложения, които когато си ги свалите на телефона буквално за 2 минути, те ви дават изключително полезни съвети какво да правите на място, за да може да ви е интересно, автентично, да е приятно и, и не на последно място да е устойчиво. По отношение на това, кои дестинации приемаме за устойчиви и защо, аз съм извадила само 6 примера. Това не са всички зелени дестинации в света, но са едни от най-известните. Разбира се, България не фигурира въобще в тази категория, защото ние все още сме много далеч от дестинация, която е зелена. На първо място съм оставила Швеция, защото според множество класации Швеция води по рейтинга за използване на възобновяема енергия и съответно тя генерира най-ниските въглеродни емисии. Тя има изключително добра система за рециклиране. Тя е позната като страна с равенство, добро образование, чистота, ниво на здравеопазване и най-вече толерантност към всякакви хора и за безкрайно много зелени територии. Тоест Швеция сама по себе си е пример за това как трябва да изглежда една зелена дестинация. Не на второ място, те може би са абсолютно равни. Това е Финландия. При нея, сега разбира се, тя се ползва от бонуса, че над 70% от територията на Финландия, тя е изцяло с зеленина, което разбира се помага за по-чистия въздух. По-чистия въздух, респективно допринася за по-доброто здраве на хората. Оттам, съответно, тя получава високи оценки от Световната здравна организация, но Финландия се слави с много чистата си храна. Тоест, там втечнените, които ги имаме на повечето места за происхода на храната, в Финландия категорично ги няма. Отново на сайта на проекта може да видите доста интересни неща за сайт, който е официален, финландски, който помага на всеки един, който е гост на Финландия, да може да открие всяко нещо по вкуса си и то да бъде екосъобразно. Тоест, самото правителство и неправителствени организации подкрепят туристите, които пристигат на място, да си намират устойчиви места за настанявания. Има буквално изписъци с места за хранене, места за пунджийски настроени туристи, места за хранене, които обаче пак са устойчиви, начини за използване на транспорт, множество съвети и всъщност посещавайки точно един подобен сайт, който е финландски, вие като потребител точно за 10 минути може да си направите почивката така, че да бъде устойчива и да бъде с препоръки от местни жители. Коста Рика е доста позната на пазара като дестинация. Ние в повечето случаи сме свикнали да я възприеме като екзотична дестинация, но пък всъщност тя е известна за друго нещо, че тя използва над 90% възобновяема енергия. Те всъщност имат много сериозна политика, която е свързана с борба срещу обезлесяването. В Коста Рика има около мисля, че между 4 и 6% от биоразнообразието в световен мащаб. Тоест, те изключително много се грижат за това биоразнообразие да не бъде нарушено. И имат национална система, която тя е строга, не се нарушава. Това е национална система, която включва защитени зони. И тези защитени зони са, може би, около 30% от цялата територия на Коста Рика. Бутан е много, може да ви изненадва, че попада в тази класация, но Бутан попада в класацията, защото това е, може би, една от малкото страни, в които имаме
отрицателен въглероден диоксид. Тоест, там почти няма замърсяване. Словения, тя е известна с зелената Словения. Общо взето в всички представания на дестинация Словения ще видите, че тя се гради на зелен етикет. Тоест, Словения се ползва с всички зелени устойчиви практики, които касаят кухнята, атракциите, настаняването. Има едни от най-високите нива на защитена земя. И Аляска, тя пък поради своето географско положение, тя в нея има, може би, над 100 или над 120 парка, защото тя е с непокътната природа и в крайна сметка и там отново, чисто на местно ниво, се държи изключително много на социална и културна устойчивост. Има и други дестинации, които могат да бъдат обявени за зелени, разбира се, но, както казах, има доста неща, които при желание от ваша страна и при интерес, като влезете в сайта на проекта, със сигурност ще намерите много интересни неща. И сега съвсем накратко съм ви извадила точно 4 практики, които са на партньори, на партньорски на локално ниво, които се случват. Те са адски различни, но пък могат да бъдат бързо разпространени и когато избираме почивка, може пък да се доверим на нещо такова. Единият пример е за Arctic Blue Resort, който се намира естествено в Финландия, както казахме. Там практиките са много. И това, което прави Arctic Blue Resort, за да подкрепя туристите, които почиват на място, това е, че всеки плаща според това, което ползва. Тоест, ако всеки един от нас реши да си направи почивката в Arctic Blue, ако, например, в едната стая аз реша, че ще посадя дърво и няма да ползвам толкова вода и ще се придвижвам само с електрическите импули, които са на място, и ако пестя енергия, аз със сигурност ще платя по-малко от съседната стая, която не си изключва по цял ден климатика или не е пожелала да помогне за засаждане на дърво. И всъщност политиката на хотел е, че колкото повече ние се грижим за устойчивостта, толкова по-малко плащаме. И това е един много интересен стимул за повечето хотелиери в бранша, защото това не е нещо, което е неприложимо, напротив, то е изключително приложимо и може да се направи дори в България, защото всеки е заинтересуван да плаща по-малко, а какво по-хубаво от това да бъдем зелени, да плащаме по-малко и да се чувстваме добре от това, което правим. Така че при интерес от ваша страна винаги може да се разгледа подобен тип хотели. Това със сигурност не е един от тези. От друга страна, ето имаме един Палао. Палао е място, което е страшно неизвестно, особено за българския туризъм, но всъщност в световен мащаб това е място, в което в момента, в който решите да влезете, вие подписвате декларация, че няма по никакъв начин да нарушавате целостта на природните и културни забележителности. Тази декларация е абсолютно задължителна и в момента, в който се влезе с паспорта си, това нещо се подписва, подпечатва и е абсолютно задължително. Там местните жители стимулират туристите да не ползват кремове и слънцезащитни продукти, които увреждат околната среда. И ако не ползвате продукти, които увреждат околната среда, на място ви се генерират допълнителни бонуси, могат да ви се направят безплатни турове или някакви допълнителни услуги, които да ви изненадат, стига да сте устойчив турист. Друг пример, то отново е немски. Това не е точно, това не е типичния пример като цяло за устойчивост, не е добър пример за това как хората могат да бъдат зелени, да се подкрепят и да подкрепят местните общности и другите, защото има семейства в Германия, които са, примерно, самотни родители, майки, бащи, с деца, които нямат финансова възможност да ползват така често някакви почивки или пък някои от тях не могат въобще да си позволят почивка и благодарение на тази програма и доста партньори, които се включили в тази програма, семействата биват финансово подпомагани
да правят кратки почивки. Има над 50 обекта, които са се включили в цялата програма, независимо дали става въпрос за морски курорти, за планини, дори за замъци. По тази програма семейства, които са в неравностойно положение, могат да се възползват. На място им се правят някои обучителни практики. Отново се говори за зелени пътувания и всъщност е пак един много положителен пример как всъщност можем да помагаме на хората без големи финансови възможности да пътуват. И последното, което съм дала, това е хотел Космополис, който прави друг тип туризъм, т.е. хотелчето е семейно, разбира се, пак се генерира от местните общности. Има само, мисля, че бяха 10 или 11 стаи, но практиката на хотела е да подслонява бежанци или хора в неравностойно положение и в същото време да настанява своите регулярни гости, като по никакъв начин не отделя мястото за настаняване на бежанците от мястото за настаняване на регулярните туристи, като по такъв начин, понеже все пак капацитета на хотела не е голям, се създава място, на което хората да си общуват, да обменят различни информации, да се приобщават и да се опознават културно. И примера на ресторанта, в който изключително се сервира, разбира се, местна кухня, редовно се така разговаря на тема природата, градината, селското стопанство, собствените продукти. Всъщност в този ресторант всеки може да плати за храната си толкова колкото му е по джоба. И всъщност ако един бежанец не може да си позволи да плати, примерно казано, 5 евро за супа, той може да даде 1 евро или да не даде нищо, но пък за сметка на това регулярния гост може да прецени, че за да помогне местната общност и бежанците, може да плати 6 или 7 евро. Тоест това пак не е точно зелена практика, но е добра практика, която дава пример и за устойчив туризъм, и за приобщаване между различните общности, и за един много интересен културен обмен между хора. Има много и редица примери на световно ниво за устойчиви практики. В модулите, които са разработени в Guide Me Green, ще видите, има пример, който тук не съм упоменала, но пък е много така разпространен за хотел мисля, в Африка. В този хотел хората, които се настаняват, със сигурност биват помолени да помагат при събирането на бутилките, при събирането на пластмаса. Целият персонал, който се назначава, е част от местното население. Не се назначават служители, които са чужденци, за да може да се подпомагат местните. Когато туристите искат да потребяват допълнителни услуги, се извикват местни гидове или местни шофьори, или от местни хора се наемат колела за каране. Така че при интерес от ваша страна наистина е хубаво да разгледате всичките неща, които сме публикували на сайта. Със сигурност, ако имате някакви въпроси, тъй като темата е доста обхватна, ето тук съм оставила линка към Guide Me Green. Съответно, ако имате в момента някакви въпроси към мен, сигурно ще се радвам да ви отговоря. Ами аз съм. Така, добре ли? Чувате ли ме добре? Да. За мен лично презентацията на доктор Тагарева беше много интересна. Независимо, че нали, това е проект на Никанор, аз не съм въвлечена в самия проект и слушах с интерес. Аз имам страшно много въпроси, но тук ще си позволя да задам само два. Винаги съм се чудела в крайна сметка, аз пътувам много, но когато отида и видя и прочета, че хотела използва екологични практики или хотела работи екологично, както беше тук споменато, в крайна сметка на мен не ми става ясно, добре, хавли, окей, местен пазар, окей, какво друго може да направи хотела, за да бъде зелен? И всъщност как да познаем дали е наистина зелен и устойчив туризъм ни прилага или не. Втория ми въпрос, понеже виждам и представители тук от висшите учебни заведения в гостите на нашия уебинар, но понеже доктор Тагарева е представител и на двете
като преподавател в УНСС. Това преподава ли се на студентите устойчив туризъм или предвижда ли се да има такъв модул? И трети, последен въпрос. Ако реша да пътувам зелено и устойчиво, мога ли да го поставя като условие? Аз мога да го поставя, но това туристическата агенция би ли могла да го изпълни? Това са ми много други, но те ще бъдат извън вебинара. Благодаря. И аз благодаря. Съвсем накратко ще се опитам да отговоря и на трите въпроса. Значи, как да разпознаем хотел? Ами, всъщност, ако трябва да съм честна, то понякога на мен ми е много трудно да разбера всъщност кой хотел наистина е зелен и кой не е зелен, защото има страшно много, те на английски се казват лейбъли, но ние в България използваме страшно много сертификати, които някои от тях са световно признати, ама други не са световно признати. Някои сертификати се издават на местно ниво, които примерно важат само за България или само за Исландия или само за Хелзинки. Други сертификати са на световно ниво. И тъй като човек може наистина да се изгуби в цялата тая гора от сертификати, кой от кой по-зелен и сравнително по-малко зелен, повече зелен. И ние не можем да сме сигурни всъщност кой сертификат какво означава, пък и в крайна сметка като потребители ние дори не сме запознати с хилядите сертификационни варианти. Има все пак няколко основни сертификата с конкретните си символи и бранчета, които са лесно разпознаваеми. Съответно, това едното е Green Globe, другото беше Green Key. Отново в модула на Guide Me Green и в сайта, колегите от партньорските организации са отделили специално внимание и цяла глава посветена на това, кои от тези сертификати са световно признати, кои са всъщност местни и кои са по-скоро истинските такива, защото всеки може да обяви хотела си за зелен и, както казах преди, това, че ни поставят табелка, моля, не си хвърлите кърпите след първото използване, а ги използвайте повторно, не ги прави зелени. Зеления хотел със сигурност трябва да ни предлага услуги допълнителни, които са зелени услуги. Когато ни поднасят кафе, най-елементарен пример, когато ни поднасят кафе, да не ни го поднасят в пластмасови чашки в кафе машините си, защото не всички хотели трябва да имат големи ресторанти с порцеланови чаши. Има и такива, в които има кафе машини, които работят с нормални пластмасови чаши. Ами би било добре чашите да не са пластмасови, да са или рециклируеми, или все пак да са порцеланови за многократна употреба, защото иначе нищо зелено няма в този хотел. Повечето зелени хотели използват соларни панели, възобновяема енергия. Съответно, когато извършват допълнителни услуги като трансфери, например, те не ги извършват просто с кола с дизелово гориво, а ви предлагат трансфер с електромобил с цел намаляване на емисиите. И всъщност от основната услуга до всичко допълнително, което ви се предлага, може да се прецени дали един хотел е устойчив или съвсем неустойчив. Някои от екохотелите използват завивки и други материали, които са екосъобразни или са направени от местните общности. Служителите на рецепция, дори които ви обслужват, ако са местни жители, това по една или друга форма прави хотела устойчив, защото дори в България много често, когато ви обслужват на морето и ви посрещнат служители на рецепция, очевидно говорят развален български и не са български, това не подкрепя местната икономика и това леко раздалечава хотела от тази добра практика да се стимулират местните общности. На втория въпрос беше отправен към дали това се преподава като тематика в университетите, този тип зелен туризъм. Доколкото съм запозната, все повече, тъй като това навлиза като тенденция и става все по-разпространено, голяма част от университетите, поне в магистърските си програми, би следвало да го заложат като една отделна част на туризма, като устойчив туризъм. Дори съм го виждала в бакалавърски програми. Така че да, в България това почва да навлиза малко по малко като тенденция, дори в образователните програми. И какъв беше въпросът, който забравих? Извинявай. Третия ми въпрос е свързан с туристическите агенции. Ако реша Да. условия За агенциите.
да бъде Да, осигурен. абсолютно е възможно. Да, всъщност, когато пътувате за някъде и искате да пътувате екосъобразно, със сигурност трябва да потвърдите или да заявите предварително на човека, който ви обслужва при възможност и при опция на самата авиокомпания за такъв тип пътуване. Да, той може да го направи за вас, съответно да ви каже това какво ще ви струва, защото понякога тези допълнителни емисии се а, доплащат примерно 2 евро отгоре или 4 евро отгоре или 5 евро отгоре. Но да, за целта агентите вече са запознати с това нещо. Доста корпоративни клиенти, които използват глобални туристически агенти, имат договори с тях, които задължават техните служители да ползват със сигурност опцията да даряват пари или това да се поема от компанията за намаляване на вредните емисии. Но идеята е, че всъщност самия агент трябва да бъде предупреден, че вие трябва да искате да пътувате устойчиво, защото все още е ново течение и не се приема по дефолт, че всеки просто предполага, че вие бихте искали да пътувате така, но вече и това се извършва като услуга, така че няма никакъв проблем. Да, благодаря. Благодаря много. Моля. Ако има още въпроси, сега е момента. Ако не, ще си позволя само да ви отнема още една минутка, тъй като знам, че казахме, че ще е до 11. Аз само ви, не знам дали в момента виждате екрана, споделих ви проекта, сайта на проекта, преведене на всички партньорски езици. Съответно, материалите са достъпни на всички партньорски езици, български, испански, италиански, френски и така нататък. Ето тук това, което исках само да покажа е през резултатите по проекта. Всъщност, когато отидете на онлайн тренинг програм, може да се регистрирате. Аз вече съм се регистрирала. Регистрацията става супер лесно и бързо и да достъпите тези модули, към които Светла реферираше по време на вебинара. Както виждате, различни тематики и всички те са свързани с туризма и най-вече с зеления туризъм. Светла, на теб благодаря много за проведения вебинар и за времето. Исках да ви пусна един кратък въпросник, само че всичко беше проверено в началото, работеше. В момента не ми излиза точно. Не знам дали сега го виждате. Виждаме го. Добре. Значи ще ви помоля да маркирате, ако имате как да маркирате отговорите, да маркирате тези 3 въпроса, само с да и не се отговаря. Ще ви бъда много благодарна. Това е просто обратна връзка за нас. Както казах и в началото, докато очаквам вашите отговори, този вебинар е записан, ще бъде качен на сайта на проекта, както на сайта на нашия център Никанор, както и в Фейсбук, надявам се. Така че вие отново ще може да го достъпите, ще може да го разпространите на ваши колеги, ако имате интерес, приятели и така нататък. И ако имате желание и време, ще се радваме също така да посетите сайта на проекта и да ни дадете дори обратна връзка, ако видите, че нещо не работи или не е преведено, тъй като сега сме точно в етап на пилотиране на създадените материали. Добре, успяхте ли да го попълните? Някой написа дън. Да, въпросите са на английски, но както в началото стана ясно с Пето, докато проверяхме дали всичко работи, как просто ми е по-лесно на английски. И така, нямам участници, които не могат да не го разбират, така че... Сигурно. Добре. Благодаря пак. Някой се включи.
Благодаря много. Пожелавам ви приятен ден, успешен завършък на седмицата и ще ви очаквам отново на наши организирани вебинари, пък защо не е на живо. И аз много благодаря на всички за вниманието. Пожелавам на всички една усмихната, слънчева и зелена седмица. Благодарим много, хубав ден! Благодарим, Мерси. всичко добро.